Но кажи на тия хора, как се мяташ, как го движиш, как се бараш, колко се раздаваш, как се мяташ, как го движиш, как го бараш, колко се раздаваш, покажи на тия хора, палим, палим. Вчера рапърът Кристиан Талев, по-известен като Криско, се похвали във Фейсбук с официално писмо, което е получил от новия министър на културата Боил Банов. Кратката дописка е поздравителен адрес, в който Банов честити рождения ден на изпълнителя. Пожелава му вдъхновение и нови постижения. След като Криско сподели писмото в интернет, стотици потребители буквално взривиха мрежата със своите коментари. Има ли проблем министърът на културата да честити рождения ден на рапър? Затова сега ще говорим с гостите в студиото. Има ли проблем, госпожо Христова? Трудно мисля, че проблем винаги може да се намери. Да. Проблем е... Аз искам първо да кажа, че целият ми професионален път е минал в изследване на културни скандали и наблюдавам много... Това културен скандал ли? Да. Дали това е мини-културен скандал. Мини-културен скандал. Както повечето... Кое му е скандалното на това? Скандал. Министъра пише писмо, Криско е известен рапър, е известен изпълнител, успешен. Да. Да, така е. Проблемът е, че в българската култура и в българското общество има много критични моменти. И когато няма селекция на авторитети и липса на авторитети, които да подредят малко дори ежедневието на българите, какво остава за културната селекция, която да даде кой може да бъде и кой трябва да бъде и има ли такова нещо трябва авторитет, който може да каже ценностни някакви послания към хората. За това ми казвате, вие трябва да се степенуват хората в българската култура и това да служи като някакъв ориентир на кой да се праща писмо и на кой не. Аз мисля, че ако от лична позиция министъра изпраща писмо или ако беше... От лична позиция? Да, лично. Вие видяла ли сте писмото? Да, видя. Писмото е на бланка на Министерство на културата, когато... с ГЕРБ, с всичко. Няма лична позиция така, в това. Когато... Това е министерско писмо. Точно така. Но когато това е едно от първите неща, които прави министъра, в една много объркана културна и ценностна среда, да, това прави впечатление. Въпросът е, аз познавам, не познавам творчеството на Криско, имам впечатление от него само по някои изяви в журите. Той прави впечатление на едно симпатично, умно възпитано момче, да, възпитано, да, много приятно впечатление. Да. Но той ли е този? Министъра трябва ли да изпраща на всички симпатични, изявени своите популярни личности писма? Да. Струва ми се, че е крайно време Министерството да пристъпи с една визия за културата, с една селекция на ценности, да, и на добре личности. Аз не познавам Криско лично. Харесвам творчеството му. Да. Не мога да преценя в каква степен е по-успешен от други хора и не е по-успешен от други хора. Но... Ама тук за успешен ли трябва да става дума? Ами, това ли е критерия? Не. Предполагам, че това е критерия, за да се напише едно официално писмо от едно министерство, което е на културата. Но казвам, че ако той е получил такова писмо, аз във вторник имам рожден ден. Да. И бих желал, ако не съм по-изявен от него, или ако съм по- или няма значение, да, бих желал и аз да получа на такова писмо. Това би ме зарадвало, да, много. Ама въпреки всичко това е прекрасно, че се предлагате за писмо. Аз пък имам на 30 юли. Да. Въпреки всичко обаче, въпреки всичко не ми показвате отношението си към това. Отношението ми е, че трябва все пак да има някакъв критерий на официализиране на някакви показвания на отношения, на послания. За какъв това... според вас трябва да бъде критерия? Как министъра на културата, ако реши да поздрави някой за рождения му ден? Между другото разбрах, че Криско нямал юбилей, така че във вторник аз също нямам юбилей. Да. Ако критерия би било някакъв юбилей... И аз нямам юбилей. Прискочи го и юбилея, вече. Ако критерия би бил някакво постижение, някакъв юбилей, да, за мен да, окей. Но ако е така по принцип, значи на всички трябва да се пращат писма. Какво, господин Стойков, професор? Според мен този казус трябва да бъде разгледан поне от две гледни точки. От една страна, какво имаме? Имаме едно писмо, в което аз го четах няколко пъти, няма оценъчен момент. Значи, тук не се пише, че Криско е велик, Криско е уникален, ултимативен, най-добре и т.н. Да. Това са няколко реда, вярно сърдечни. Писмо по случай рождения ден на един наш изпълнител. Да. По принцип, аз лично приветствам държавата в лицето на нейните министри, премиер, президент също така, да отдава дължимото
имам предвид и като протокол, но и като уважение. Знаеш, на, вторник е мое на нашите творци. Да. От една страна. От друга страна, аз подозирам, че цялата тази врява, която се вдига, да, не е толкова заради Криско. По-скоро, според мен, е заради жанра. Какви са те рападжи? Те пеят, даже и тук пак във вашия анонс, самата песен, ето, те са цинични, те са вулгарни. Да, да не продължавам нататък. Откъде на къде имаме такива поети, писатели, композитори. Сега някакъв Криско ще бъде удостоен с писмо от министър на културата. Ще кажа следното, тъй като аз съм културолог и от десетилетия се занимавам с изследване на културата, да, с по-специален акцент на масовата култура и субкултурата. Което е всъщност Криско. Да. Да. Първо, хип-хопа и рапа, това го знаят всички, е признато една от най-влиятелните музики в целия свят. Изключително мощна и влиятелна. Това първо. Второ, типично за тази музика е нейната дръзка и вулгарна лексика. Тоест, ние не можем да очакваме от тези хора да говорят витиевато или пък да използват някакви такива барокови фрази и изискани фрази и т.н. Трето, има писмо до наш изпълнител. Да. Той талантлив ли е? Никой не го отрече. Талантлив е. Способен ли е? Безспорно. Помага ли на млади таланти? Участва в реалите формати, журите и т.н. Но аз не съм негов адвокат. Да. Даже ако ме пита сега за някои негови песни, трудно мога да цитирам. Но в същото време ще кажа, че масовата култура, шоу-бизнеса, в частност рап и хип-хопа, също раждат шедьоври. Също имат своите влиятелни изпълнители. Не виждам нищо лошо. Знаме министър на културата да поздрави някой от тях. Втория обаче казус, в който съм сигурен, че и тримата ще бъдем единни, това е дали държавата, респективно и Министерство на културата, по подобаващ начин отбелязват, отнасят се, комуникират с представители на изкуството. Защото Дани е прав. Той има рожден ден. Аз също, аз вчера имах рожден ден. И аз получих от министър Краля във Фейсбук две думи, но съм му много благодарен. Да. Все пак, добре, това не е официално. Ще продължим обаче след рекламата по Нова телевизия. Защо поздравителното писмо на министъра на културата по случай рождения ден на рапъра Криско взриви социалните мрежи? За това говорихме преди рекламите и стигнахме до там, че господин Стойков каза, че трябва държавата някакси повече внимание да отделя на хората, които са вътре в културата. Обаче аз ще ви върна на това, което казахте преди това. Казахте, това е субкултура. Казахте, това е масовата култура. И всъщност какво излиза? Идва министъра, сяда на стола и първото нещо, на което обръща внимание, е масовата култура. Субкултурата. Това е някакъв сигнал. Не е ли сигнал това? Аби за мен аз мога да го изтълкувам като сигнал, че наистина тази сфера е оказва все по-голямо влияние. А ние тук за какво говорим? Ние говорим за който е по-влиятелен да веднага да му окажем вниманието си? Или какво? Или за който е по-стойностен? Или който... Обърнахте внимание на нещо много важно, което казах. Какво пише в писмото? Да има оценка, да е медал, да огърлие. Значи самото писмо е оценка. Самото писмо е жест на внимание. Вие не сте получил писмо, нали? Дани Милев също няма да получи писмо. Отбелязано, извинявайте, Любо. Беше отбелязано в моя Фейсбук, това, което видях, единствено две много млади и симпатични момчета, които в момента презентират своята изложба за архитектурния модернизъм в България и които са така много чувствителни към ценностните критерии, изобщо към оценките, към посланията, които отправят към обществото. Те единствени бяха реагирали и всички техни приятели, те са бивши мои студенти, всички техни приятели бяха реагирали с ирония и с горчивина. Значи, една част от младите, те са по 30 годишни, една част от младите хора, които се стремят и полагат много усилия, които имат отношение, един е свири на орган, изобщо са ни много будни и симпатични момчета, се чувстват не обидени, а си задават въпроса, който ние много пъти аз съм задавала в аудитория. Какво ни липсва на нас, не на интелектуалците, не на тези, които правят високата и стойностната култура. Те трябва да се справят сами, държавата трябва да си върши своите работи. Но в тази криза, в която обществото, когато един учител не знае дали трябва за едно убийство да съобщи или да не съобщи, когато хората не знаят семейството ценност, ли, когато всичко... Културата е тази. Образованието е тази, която трябва да излъчи своите говорители, които са утвърдени личности, които
могат, които са спечелили доверието на хората. Разбира се, подобни послания може да отправи един Криско. Но всички шоу програми, не им е това задачата да отправи стойностни послания. Трябва най-после да започне според мен. И това коментираме с студентите, и това правим на семинарите, които водим, с разговори за българската култура адхок. Какво трябва да направи културата, какво трябва да направи така наречения културен елит, не само с грижа към себе си, а към това ранено и болно общество. Това министъра не излъчва с поздравител. Ако беше наистина, смятам последно, беше поредицата от писма. Да. На третата година изпратим... Първо Любо Стойков, после Дани Миле, после Криско наистина е много симпатично момче, струва ми се много стойност, но като личност не познавам творчеството. Нека да не омалуважаваме жанровете. Значи разговорът отива в посока... Дайте не, сега най-напред. Не го омалуважава. Аз слушам малко. Криско, аз много го харесвам. Да, ама твоите думи беха защо да се започне с него, а защо да не се започне. Това е въпрос, който хората си задават. Аз в момента препредавам въпросите, които хората си задават. Да. И хората казват, добре, какъв знак дава министъра? Дава знак, че уважава или по някакъв начин почита масовата култура. Какво е посланието, което той иска да предаде с този си жест? Това ми е интересно. И говорим за първото действие, което министър извършва. Да. Първото. Добре, ние разбираме за това. Вие си човек, който се занимава с пиари, много добре знаете какво значи това. Да, нали? Човек не може два пъти да направи първо впечатление. Не, разбира се, ето го, първото впечатление е направено. Да, обаче защо? Защо? Еми не знам, вие кажете. Това е едно писмо, което ако Криско не го беше качил във Фейсбук, ние щяхме ли да сме тук сега? Айде да се отговорим на този въпрос. Не, нямаше. Какво е станало? Защото аз имам такива писма. Аз имам такива писма и никога не съм си качвал. Аз мисля, че това е поредният механизъм на допълване, развиване, акцентиране върху знаменитостите, в случая от хип-хопа. Това става. И в момента ние работим в полза на това нещо. Има ли скандал? Има. При рапърите така ли? Ама всичко е свързано с скандали. Ама скандал ли е? Аз не го наричам скандал. Тук стана дума културолога. Вие казахте, има ли скандал? Има. Да. Има ли? За мен има скандал. Някои моите колеги са много скандализирани. Аз не чак толкова. Културата и културните скандали трудно стават скандали по същество. Не стана скандал с това, че нямаме за 20-та година представител с едно изключение на Венецианското биенале. Не стана скандал с цялата, до някъде стана скандал, около ще има опера в Пловдив. Не стана скандал около всички истории, които се служиха в квадрат 500. Той стана в затворения кръг. Медиите излъчиха каквото... Не стана скандал. Станаха си много сериозни скандали. Според мен са скандали. Да. По-широк кръг от хора. Сега имаше малко по-широка реакция. Искам да тръгна от тази чудесна тема, която сте избрали и да кажа следното, защото това беше другата ни гледна точка, но не можах да я развия. Криско си е Криско, това е едно писмо. Добре, въпрос е, и тук всички сме единни, че трябва наистина да има обективност, справедливост и някакъв ред, не за писмата толкова, колкото за отличията. Защото как стои сега въпроса? Има ли субективност? Как решават защо този артист да бъде награден, а този да не бъде само награден? Да попитам, и къде е ролята на адрес или е само писмо? Защото ами то е едно писмо. Не, така сега. Това поздравителен адрес ли е или е писмо? Не, в поздравителен адрес има оценъчна част. Тук, ето го, обърни се и прочети. Бъдете жив и здрав, вдъхновени и така нататък. Мисля, че по-важното, и господин Цветков тук върши една много полезна роля, е този спор или тази тема да се издигнат на по-високо ниво. За това, кой определя стойностите, ценностите и дали българските деятели на културата, в това число и на масовата култура, защото и Волтер казва, няма хубави или лоши жанрове, нали? Така че няма нищо лошо да има и от музиката, да има и от рапа. Въпросът е как да стане. За лошо или за добро. Това, което знам, че има известна практика, и приключвам, няма да отнемам време, е, че тук ролята на обществеността трябва да бъде по-голяма. Творчески съюзи. Сега, ако се направи предложение официално от една група специалисти и експерти, кой министър ще откаже? Ако се откаже, тогава ще ни поканеш пак тук,
ще водим спор, ще има във Фейсбук кампания. Мисля, че това е големия проблем. И затова са и толкова чувствителни хората. Всички, които са написали във Фейсбук, са прави, тъй като в българското общество в момента има много голяма чувствителност на тази тема. И преди предаването си говорихме на тази тема. Мен кога ще ме наградят? Кой ще ме забележи? Така че това е централният въпрос. Има много сериозни теми пред българската. За един министър, за има много сериозни проблеми пред българската култура и пред новия министър, така че той добре е да бъде по-внимателен, да потърси едни добри екипи, за да можем да го гледаме по-спокойно, а не така с напрежение, няма ли да сбърка за поредно. Добре, благодаря ви и продължаваме.